Днеска имах овър драматик ден. Сутринта станах и реших, че днес ще бъде хубав ден. Само че света, вселената, ело, други планове. Утре се местим, както много от вас знаят. Проби, особено те, които ме следят в Twitter. Та днес петък реших да си остана вкъщи, да посвърша малко работа. Единственото, което свърших, може би е, че си боядисах косата. Сутринта излязох, за да разходя пупи. В 8 и нещо. В 9 часа получавам ремайндър, който си бях сетнала преди 2 дена. В 9 часа, точно в 9, когато излизат билетите. Да си купи билети за Billie Eilish. И си казвам, о, не, фак. Трябва веднага да ги купя, защото пак ще бъдат sold out. Пак ще се разпродадат преди да мога да си седна на компютъра. Миналия път получих имейл и 2 часа след него реших да ги купя на пресейла и вече бяха разпродадени. Да, този път реших веднага да се заема с това. Когато получих ремайндъра, който беше в 9.00, влязох в сайта и всичко беше sold out-ато. Отидох с пупи в парка и го пуснах, както не го пускам. Той по принцип не излиза от парка, обаче може да се проверя, ако иска, през решетките. Та вглъбена в телефона си, оплаквайки се за случващото се, виждам, че излиза втора дата. И съм някаква, омага, веднага ще си взема билети. Отивам на сайта, казвам си, сега ще си взема билети, плащам с PayPal. Виждам, че пупи го няма в парка, никъде. И съм някаква... О, не. Пак трябва да го търся, но се случва и преди, така че в смисъл не се притесних адски много. Питах един човек, който там се разхожда, дали го е видял на къде тръгва, той каза да, по тази улица тръгна. Казвам си, окей, ако не умря, всичко ще е наред. Тръгвам, намирам го и след 5 минути се връщам в парка и отварям отново страницата и виждам, че PayPal ме е препратил пак към това, защото трябва да си довърша поръчката. И пристигнах ми роклите. Довършвам си поръчката, сесията ми е изтекла, sold out. И съм някаква, защо? И след това веднага направиха още една дата и тогава успях да се вредя за билети и си купих и бях много щастлива за малко. Върнах се, поработих малко. Видях, че съм изпуснала един трейнинг днес. Но трябваше да си остана вкъщи, защото утре се местя. Колата ми Road Taxi изтича утре. Опитах се да го платя, само че разбрах, че MLT-то ми също изтекло и то преди 2 месеца направо не знам как съм карала тая кола. При което в среда си записах час за петък, колкото се може по-късно. Последния беше в 5.10. В 5.12 отивам да си направя технически преглед. Имам имейл с потвърждение и така нататък. Тези хора, впрочем, ме накараха да се чувствам мацки тъпо, защото, не знам, бяха двама мъже, които не ми казаха здрасти, не ми казаха, що сте тук, нещо. Седях супер нелепо 5 минути и отидох при тях и бях лайк, имам час за 5.10. И човека ми казва, о, мини е рампата за техническия преглед само до 4.30. И аз съм, а как така, ето имала 5.10. А, не, това е грешка. И аз съм някаква лад, смисъл, утре си вместо трябва ми MLT, за да мога да си платя род таксата, за да мога да си изместя без да ме е страх. Реално, ако не ги знаех тези неща преди това, ще я си карам като преди, нали? И така, доста готин ден. Илина и София живеят в чудесна къща, докато хазяинът им не реши, че трябва да я предостави на майка си. Двете девойки бързо намират друга квартира, но отношенията им почват да се обтягат, когато някой трябва да свърши работата по преместването. Добре, хайде да тръгваме. Цял ден стоиш тук и тези кърпи стоят пак на земята. Няма значение къде седят кърпите, така ли, че трябва да ги изместим? Ама съм мръсни сега, как ще се изкъпя? Цял ден стоиш тук, не си отишла на работа днеска, пак.
И пак не си, дори една част от нещата ни не се събрала. Може ли такова нещо? Толкова вече нямам сили. Значи, всеки ден работя от 9 до 7, от една седмица тук. Опитвам се да свърша някаква работа. Тя ми заспа вчера в 8:30-9 вечерта. Да свършим нещо. Нищо не направихме. Днеска пак тук цял ден стояла. Никаква работа не свършила. Аз просто не знам как ще се преместим и кога ще се преместим. Просто не ги виждам нещата. Пак аз всичко трябва да свърша. Здравейте, приятели! Аз съм задръстване. Вие какво правите? Бих свила една цигара. Преместихме се с доста зор. Но всичко е наред. Новите хора са доста готини и доста харесват купи. Но то кой да не го хареса. Малко лае. Като идват хора в къщата, обаче е куче, в крайна сметка. Новата квартира е доста далеч от всичко, но пък не е за постоянно. Просто ми трябваше някакво място да си товаря нещата. Този месец и следващия ми предстоят много пътувания и просто исках да е нещо удобно. В смисъл хората да нямат проблеми с кучета и така нататък, да нямам излишен стрес. Иначе на мен ми е страшно удобно. На братовчетка ми не е. На пупи му е окей. Сега отивам на гости на една приятелка, за да планираме какво ще правим в Тайван. Ще ходим в Тайван. Това е много интересно, според мен. Не знам, до сега не съм излизала от Европа. Би трябвало да е доста фън. Но трябва да решим какво точно ще правим там, къде ще останем, какво ще посетим и така нататък, което си изисква малко планиране от преди това. Така че това ще правим днес. See how it goes. Понеже е толкова надалеч тази квартира, трябваше да оставя Илина с кучето да си види на нея приятелка, което ми беше половин час каране и оттам до другата ми приятелка е 40 минути каране, но това е Лондон, в крайна сметка. През това, честно, нямам нищо против да карам, защото аз си слушам музика, почти тигари и така нататък. Сега в задръстването мога да снимам, защото иначе гледам картата. Опитвам се да измисля някакъв сетъп, в който мога да снимам и да си гледам къде отивам. Но все още е пендинг. Не мога да го измисля. И така, това се случва с мен. Малко така ведро настроение. Случват се неща. Животът не е чак толкова състоял. Освен това, след 3 дена заминавам за България, което е мега яко. Планирала съм си някакви неща за там. Ще снимам доста готини работи. Доста ексайтед. Не съм ексайтед да си ходя в България. Общо след това ще ходя веднъж в България. Ще ходя също октомври в България. И октомври ще ходя в Тайван. Ноември мисля да не ходя никъде, ама ще видим. И декември си идваме с колата в България, защото куче, хора и така нататък. Ще бъде голямо каране. Но е фън. Винаги е фън да се върнеш за Коледа с колата. Въпреки че не знам дали трябва да купувам нови зимни гуми, смисъл да съм ги свалила от миналата зима. Трябва да ги проверя. Другото интересно нещо, което правя в момента е Зелен имат много яка игра, мисия. Мисия Обичам се, в която всеки ден в продължение на 21 дена от 1 септември до 15 октомври вие си избирате. Така че още не е късно да се включите, което е мега фан. Трябва да постваш едно здравословно ядене за деня и това, че си изминал поне 5000 крачки за този ден. Което мисля, че е много фан нещо да правиш като челлендж. On the other hand, правя още един челлендж. Днеска ми е ден 4. Опитвам се да съм raw vegan за седмица. Върви окей, но ще разберете за него в видео, може би в четвъртък или петък. И така, това е. Я и Илина трябва да се местят. Но Илина седи от 12 часа и нищо не е свършила. Добре, хайде да тръгваме. Да почвам? Ама да гледай в камерата. Ама аз не мога да разбера камерата.